Тони, мамо, ти научи ли си стихотворението на Изус за утре? Да, мамо, да. Даже тата ми помогна, знам го. О, ами чудесно! Хайде тогава да ми го кажеш за бързо. Мамо, не искам. Аз го знам. Какво ще го казвам сега? Добре, чудесно, щом го знаеш. Аз ти вярвам. Айде само, щом го знаеш, то за една минутка ще ми го кажеш като песен да ми го изпееш. Давай. Мамо! Айде, давай. Добре, само да се сетя как почваше. Аз съм българче и силна майка мене е родила. И с хубавите си очи и... Тони, мамо, колко е часа? Колко е часа да питам? Цял ден съм била на работа и сега? И стихотворение